Продължавам с Руслан Трат от Атлантическия съвет. Разбира се, ще говорим като продължение на този разговор с Стефан Манов и за Европа и Путин, но като ставаше въпрос за това интервю на Макрон, което го има и го препоръчвам на зрителите, преведено от изкуствения интелект на английска, иначе в страницата на Министерството на отбраната е публикувано много интересно интервю. Ясно е, че Русия действа вече в тила на Европа с тези кибератаки, но също и с темата за бежанците, която в България изведнъж избухна от нищото. Да, определено. Мигрантите, дори те не са бежанци вече. Да, и много от тях са хора, които са месеци, години в България. Много от тях имат документи за пребиваване. Това беше и една от критиките на лагера, общо казвам ППДБ, които казват, нямаме такъв проблем в България. Нали, видяхме реакцията от другата страна. Не, имаме проблем, заливат ни, имаме тайно споразумение изключено между България и Австрия, знаем опорните точки. Руската федерация използва много често миграцията в своята пропаганда за разделение на европейското общество. България, както чухме вече, и това е факт, България е една все по-важна територия за Руска федерация, за целите на политиките на Москва. Разбира се, миграцията ще бъде използвана, защото тя винаги действа винаги успешна стратегия, за съжаление. Много, много лесно е да възбудиш тези емоции у хората, въпреки че, пак казвам, от години вече, първо, тези групи са много по-малки от 2015-2016, когато беше пика на когато всичко започна, да, с подкрепени, да, от Русия, точно режим така, на Асад, и когато, да, бяха първите, да, бежанци. И което е много интересно, че всичко това беше повторено, ние го показахме, в Финландия, на колела. На границата между Полша и Беларус, ако помним. Русия отдавна превърна миграцията в оръжие. Това не е просто един бонус към политиките на Москва. Напротив, това е целенасочена политика, стратегия за натиск върху Европейски съюз. Първо беше войната в Сирия. До някъде все още сирийците са използвани в този контекст, заради това, че в момента Сирия, бидейки васал на Руска федерация, на Иран, икономиката е под всяка критика. Там животът е много труден. Много от тези хора бягат от Сирия и, както видяхме в епизода с Полша и Беларус, режима на Асад буквално предоставяше туристически услуги. Те организираха автобуси, полети към Беларус, упътваха хора. Ако искаш към Полша, ако, да, искаш към, да, Финландия така, и така нататък. Ако искаш към България. Следващия епизод е Либия. Либия също се превърна сега, в плацдарм. Господин Трат, по-интересното е как тукашните представителите на руската пета колона се строяват зад тази заповед. Това е много интересно като явление. За съжаление, все още има коментатори и анализатори, които не следят Телеграм. Обаче вашия канал, големия Телеграм, дискурс на кой на Дере Милитари? Не, като цяло Телеграм. Ага. Защото целият дискурс на проруските кръгове и движения се прехвърля все по-видимо от Фейсбук в Телеграм. В Телеграм има, да кажем, няколко клъстера, няколко групи от групи и канали, които промотират руски политики, превеждат материали от руски на български. Но това са български телеграм канали. Това са български телеграм канали. Трябва да кажем, че, да, при телеграм каналите вече е абсолютно затворен балона. Ако във Фейсбук, общо взето, всеки е в своя балон, но има някакъв малък шанс да попадне някаква информация, пост извън балона ти, то в телеграм няма. Това е все едно телеграм, си абониран за ТАС. Да, но много лесно се разпространява информация между профили и групи. И всъщност, но които са с една насоченост. Да. Това е важно. И всъщност обаче голяма част от тези канали са публични, т.е. достъпът така е направен, за да може и човек, който не е в Телеграм, за да вижда тези постове. Пропагандисти, които са известни на публиката с проруските си виждани, имат канали с хиляди последователи.
и български. Български, да. Ние говорим сега само за български, проруски канали, които се организират в десетки подобни канали. Тоест има разбивка по 1500 души, но тези канали взаимно разпространяват тази пропаганда. Имиграцията продължава да е опорна точка. Има няколко точки, които се разпространяват от проруски канали в контекста на така наречения проблем с бежанци. Ние нямаме, да кажем, нямаме такъв проблем. Първото е, разбира се, ситуацията в Овча купел, в Софийския квартал Овча купел, ситуацията в няколко от лагерите из страната. Втората точка е реплики на Тръмп. Знаем за напрежението покрай миграцията по границата Тексас-Мексико. Това е много разпространено в тези канали и, разбира се, в европейски контекст се ползва не само Франция, но и Ирландия. Как ще се отрази това на евроизборите? Ще напомпа ли националистическите? Значи има такъв народ, Възраждане и така нататък, БСП. В контекста на тази тема... Защото темата няма вече, нали? Видяхте покрай, смъртта на патриарха, след това сега покрай правителство, изведнъж всичко изчезна, нали? Както беше и преди. Но ще се отрази или не на изборите? Ще се отрази, но минимално. Добре, а по-важното е което анонсирах в началото. В България тази тема се проектира върху раната на възродителния процес от насилствената смяна на имената. Да. Може ли да се очаква, създаване на почва за проникване на ислямистки настроения? Такива настроения вече не се наблюдават, в далеч по-тежки райони на Балканите. Аз лично не виждам такива сигнали. Напротив, между другото, покрай темата, която миграция, трябва да кажем, че в София, между 6 и 8 март, когато бяха тези случаи на сбиване между български младежи и сирийски младежи, имаше изключителна активизация на националистически групи, които обикаляха по улиците и заплашваха хора по и които не бяха виждани от властите. Не бяха виждани от властите, но... Какво заплашваха? Заплашваха хора по улицата и в магазини, по така наречени от тях арабски квартал. Защото някой е мургав, така ли? Да. И това аз го видях с очите си в търговски център. Хора обикаляха без никаква санкция. Ти какъв санкция. Си, бе? Да. Сега... Тоест, има ли ренесанс на неофашистки, това исках да кажа, антисемитски, антимигрантски настроения? Определено има. Определено видяхме акцията срещу Лорер, видяхме и това е също планирано. Има такъв ренесанс. За съжаление, проблемът е, че няма санкция срещу такова говорене и действие. Защо? Защото е изгодно. И защото много хора в институциите вярват в същото. Те смятат, че има проблем с бежанците. Това са така наречените дансаджи. Не само. Широко мнение в чиновниците, че арабите са прекалено много, че закачат жени, че има изнасилвания, цитират някакви несъществуващи данни, страх ги е да хората еди къде си. В същото време обаче, аз това исках да кажа. Имаме ли тази карикатура на Комарницки? Защото като говорите за жените, има една много-много хубава карикатура на Комарницки, ето по тази тема. Не искам мигранти да прибиват жена ми, обаче когато същия този примат прибива жена, си казва, това е моя работа. Не искам да кажа, че в самата, става дума само за арабската общност, но предполагам, че има същите тенденции в другите мигрантски общности. Има сериозна самокритика към вътре в самата общност след тези случки. Самокритика за какво? Към младежите, които са прекалено експресивни, че трябва да се съобразяват с правилата на страната, в която са. Така че всъщност имаме по-скоро отваряне в самата общност към въпроси, които до сега не са били така широко обсъждани. То е всяко зло за добро. Да, това е... Две думи за Путин и по-скоро това, което говорихме с Стефан Манов. Зрителите могат да видят записа, защото беше много интересен на разговора с Стефан Манов. Изключително твърдата роля на Макрон, който играе с моркова и тоягата. С едно изречение вашия коментар. Макрон подсказва нещо, което вече съществува. Украинската армия, от много отдавна ние сме коментирали в това студио, разполага с съветници, които са от Великобритания, Франция и други европейски държави.
И истината е, че украинската армия се намира в много трудно положение. И другата истина, което и господин Манов споделя като мнение, и аз лично споделям същото, че без разполагане на сили в Украина, Русия и Руска федерация няма да се спре в границата на Украина. И не случайно Макрон споменава цяла Източна Европа и Балканите, в това и включително България. Да.